спира. Едно миче на 5 ми. Вече че за кучка да ми пука, времето и отдавна изтече. Затова загъвам грам и целия за 2 минути го изпушвам само. Добре ли? За мен е огромна чест и отговорност да приема поста на държавна глава. Момчета, албума ви е бомбастичен. Бомбастичен. Държавния глава се нарича Крокозъбър, има 2 глави и затова е толкова мъдър. В момента слушаш първия трак от новия албум на Крокозъбър и подскачаш на бита. Крокозъбър е музика за нашите деца, защото сцената ви е пълна с лайна и това е така. Крокозъбър е малка, но яка среда, в която се гони вечерта свобода. Тя няма цена и много често при Крокозъбър се пуши до 2 сутринта. И затова Крокозъбър е топ група. Готвим я битови, готвим я супа в купа и бъркам си чука, докато не пукна от скука. И може би нашите творби са толкова добри, защото сме готини или защото сме на пром, или докато ги правим. Откъде да го знаем? Крокозъбър не ви те оставя отчаян, само замаян. Но не се притесняй, ефектът е траен. Винаги са били любимата ми група. Наистина, откакто ги чух, все едно съм нов човек. Срещали сме много нещастници, но тези момчета, те са чисти изроди. Това не е сериозно. Край дошли в нашите кръчми, правя си по пара. От бара хвърлям зара. Не се сърди, човече, че вече времето ти изтече. Викат ми факира, мисли не, защото слушам Мили Китич. Защото пия ракия, няма управия. А когато я изпия и да ви избия, да ми свърши питието. И мисията ми е ясна, абра, кадабра и чашата ти е празна. Трима несериозници на маса фърлят чаша. Давайте ни всичко, защото земята ви е наша. Кръчмаря готви каша, Гошо разпределя хляба. Толкова сме яки, че от нас се дига пара. Нашата пара, кръчмаря задушава. От кръчма, сауна и се продължава. Искам да се облегна на дюшека и някой друг да плаща огромната ни сметка. Да, нямам грижи, нямам задължения. Тази кръчма е най-добрата без съмнение. Ако искаш, ела да провериш и остави един бакшиш. О, ма много мило, нямаше нужда. Имаш нужда, хубаво. Да, благодаря ви, че посетихте нашата кръчма. Това не е сериозно. Кръчма. Аз съм Гошо и разпределям хляба. Стига дигали сте време на кучка хляб. Се не дава една ракия, душата ми сгрява. Знам, че се кефите нашите пречетма. Влезете ли тук, сте просто мезета. Не ми рейте ли в козето, грейме само диви риви. Момчета. Нещата беше ни много приятно на купона, но уви май няма да мога. Ме се питате, пепита, спира джипа и помита. Вика типа, бичко, скрита мачкам цица, пах му випа. Аз те пипам, ти го пипаш, пак го имаш, щом го искаш, се изтискаш и осмислиш после всичко, пичко. Айде да се съблечеш и всичко на мене да дадеш, о, бичко. В студа и влагата напълна, че отбине
мишка, нямаш пишка. Как се помня тарикатства ми с думички ви смазвам, защото главата ми ти си тъпен и си сам навън, а в главата ти въртят се мисли за последен гръм. А пред тебе аз съм сън, който от месеците мъчи. Не можеш повече да мислиш, искаш сам да се заключиш. Няма кой да ти помогне и се молиш да приключи. Питам как не се научи, че не става с юмруци. Братле, от тука си личи, че е празно в ума ти. Имаш наглостта да ми говориш и се трудиш. Ще кажеш, че не ставаш или предпочиташ да загубиш. Ще ми кажеш, че не ставаш или предпочиташ да загубиш. Губиш. Не се пита, те пита, спира джипа и помита. Вика типа, пичко скрита мачкам цица, бах му випа. Аз те питам, ти го пипаш, пак го имаш, том го искаш се изтискаш и осмислиш после всичко, пичко. Хайде да се съблечеш и всичко на мене да дадеш, обичко. Влизам, излизам, намирам, взимам, измивам, спирам. Бесен, прав, чат, пат, тесен и симулесен. Мислиш се за кул, брат, улетва, май си кур, брат. Нулев глупа, бубър, малоумен, ти не си ни нужен. Не си ни нужен. Ще скушито, фашиво, пашиво, където си се скрил, нищо не е направено, пък камо ли оправено. Виж се, че мислиш толкова неправилно. Идвам на живо и ти чупя тиквата с пиво, чичко, взимам ти всичко. 6-6-6-та се слушат на шосето, 206 билета за концерта и ти става котрета, докато ти тракченето ти бие сърцето. Общо прието е мазето да ти е заето, натъпкано догоре с джуджета. Внимателно ми шок, изпадаш в шок, вълнуваш как жабок с един подскок ти бие антишок. Айде да се съблечеш и всичко на мене да дадеш, о, пичко. Айде да се съблечеш и всичко. Не се пита, те пита, спира джипа и помита. Вика типа, пичко скрита мачкам цица, бах му випа. Аз те питам, ти го пипаш, пак го имаш, том го искаш се изтискаш и осмислиш после всичко. Amazing work, you say? Work. Няма никакво значение, брат. Пушим си джонга, брат. Гледам звездите през моя телескоп с едно око и се чувствам като циклоп. Все катастрофирам, май не ставам за пилот, но ти знаеш, че съм гост от Бог. Взема ли си литър сок? Великам всичко това е едно патронче водка. Ставам супер злобна котка и те търся по града напушен заедно с бонга. Не мога сам да си помогна, но на тебе на тебе ще помогна. Вика си много късно през нощта, а прозорците ти светят рано сутринта. И бих те пипнал, бих те питал да изпушим джойнт, да се напушим, да се сгушим и да свием още джойнт. Не мога да си представиш колко с теб ще се напушим. Баш пълнята ще пушим, ще душим, пушеци ще пушим, докато не се отдушим и надушили съседа ще прескочи тук при нас и той да се напуши. Цяла вечер е валяло и всяка пейка е потизнала. Сега не искам да се мокър, брат, студено е наистина. Спри да ми се цупиш, бебе, шо си ми се втиснала. Ти си нещото, за което пиша стихчета в 3 часа. Няма как да не го искам, главата ми въртят с мисли, в тях си пуша и те стискам. Няма как да не го искам, пици, цици, маци, рация, некви хип-хоп рап глупаци да лежат моите ташаци. Бебче, ти си музата за всичко, когато се смееш като мишка или плачеш като дришло, когато пиеш бирата, която сме си купили с стотинки, или знаеш точно за какво си мисля. А вие, изобщо знаете ли нещо или не знаете, че отстрани изглежда мега смешно как се мъчиш да е тежко? Айде моля те безсмешко, просто спри, за нас твърде лесно. Нямаш кучка, имаш пръчка, дето никой не е ръчка и не знам изобщо вече, всеки втори май бъчва и аз отивам пак на кръчма. Кучко, дева, тя даже знае какво поръчвам. Да, но вие не знаете, няма какво очаквам да знаете, да заедно. I found him. Отне ми 2 дена да направя тоя трак. Чакам крокодила гена
на скрач на миналия трак. Сочни пички ми висеха по време на целия процес. И днес увес, рекъвари смес, без стрес, без секс и без никакъв прогрес. Естествено, бате, аз съм буря и събарям твоя блок. Аз съм шивал ураган и бия ток с моя кок. Носи триполи за моите 3 жени. Спри пипни, но кажи мерси или най-добре ни подмини. Защото не допускам невъзпитани гамени в моя генг. В един момент върти кючека, в другия слушам реге, цъкам хек. Това, че нямаш възпитание е проблем на твоето маме. И не дей да се ядосваш тъй с ръцете на геврек. Смех, нещо много си сериозен шеф. Да се подиграваме на тебе си е страшен кеф. Кропо забъркара, бръмбър да танцува, да се мърда, мъдър дядо хърка здраво. Слуша трака, учи право, майче иска да участва в крокозъбрата държава. Защото те не пушат плава, крокозъбри, те не пушат плава. Те не пушат плава, крокозъбри, те не пушат плава. Мани бе, страшно е. Те не пушат плава, крокозъбри, те не пушат плава. Те не пушат плава, крокозъбри, те не пушат плава. Това е шибания хит, човек. Лея хиляди куршуми само с думи. Тук сме луди и сме будни. Нема кой ни бутни, тъпи курви. Свързани сме с крупни суми. Нека си винаги сме първи чули. Много добре да си тъп детен с голям шкабе и още по-голямо масай. Изтривам ти лицето с подметката като изтривалка. Изрита в небесата, бай-бай. Много хай, от чай съм станал тъп май. Пушил, напушил се, отпушил гърне. Каквото правиш с ръкавици, аз го правя с ръце. Няма никакво значение кой колко е направен, на колко ще направи, както е се. Та дали сте двама или трима, стрелям без да питам. С връзка на очите целя се е леко диагонално. Първоначално си помислих, че пропуснах и ми стана малко жално. Два зайка с един куршум, 10 пести в един албум. Затова днес е пълна програма. Днес ще нося пижама. Днес ще пушим 5 грама. Днес ще стане купона. Днес ще ти открадна белото. Днес ще го върна, защото е смотано. Днес ще пиеме бира. Днес не ми се умира. Днес не ми се умира. Пуша джонга да те дърпам пак от бонга. Нещо много цък. Конска гонка с маратонка. Имам най-много точки. Всичките почви са пълни с канабис. На здрави. Не съм част от матрицата, аз съм част от мекицата. Тя ще докаже. Моя рап е топла бира. Трудно се пие, но се не стига. Който се бие на мен настига. Моята рима е повторима. Зарива течица като лавина. Моята любима ме обижда, като ме нарича фък. Тя смята, че ганджа, това не е манджа. Аз пък обядвам ганджа с манджа. Само тъпти в крокозъбряни свят. Ток си не плащаме, работиме в мрак. Как ми е писнало само да реда бедеба. Думички всички по срещки да връзвам бедеба. Не мога повече текста да гледам. Тъпи говеда, къде е проблема? Него го нема, поне при мене. Ако ти го виждаш, проблема е в тебе. Всякакви тъпоти изговорихме до тук. Ама аз да съм буклук. Май ме бъркаш с някой друг. Идите навън и си бират, опити ракията на маска другирана. Отваряй кутията, заради фамилията нямате време да си почивате. На къде пак отиваме? Никъде. Ние си знаеме смотани типове. На стената ти снимка, ти си на 3. Позната картинка на това ти лизи. Май вече не и това е проблем. Голям ли съм или съм просто голямо дете? Идвам и в повече. Да мисля за теб и да мисля
се за мен. Толкова мисли, огромен обем. Кой е приятел и кой ми е враг, и кой е човек от успешния бряг. Много въпроси, а с тебе сме боси, не мога да мръдна, въпреки че ме молиш. Аз бих поспорил, ти искаш още, ти искаш всичко, аз искам коше. Може и после, некво няколко конче. Имаме си работа, но бачкаме над трака. Женето ми тик-така, надявам се, че схващаш всякакви тъпоти. Изговорихме до тук. Да бе, знам, че съм букук, аз правя го на бу-бу-бу. Значи той е пълен нещастник. Той е абсолютен бук. Извинявай, твърде ми е беден речника, за да мога да пиша някакъв по-интелигентен. Абе, пичове, ние да лафиме. Лафиме това, което трябва да се лафи. Кой е букук? Аз си съм. Какво? Аз букук? И се убеждам, че повече пакети изправях, няма да си позволям. Бързо се оправям, масето си забрам и както винаги отново закъснявам. Всички знаем всяка сутрин колко съм направен, но никога издокаран. Асесьора ни е щупен. Аз цъкам това шибано копче с надеждата, че ще дойде. Той не може. Цяло чудо би било автобуса ми да е на време или да не мине преди мене. Пребивам се на път от входната врата и от стълбата лицето ми попада в кълта. Просто бате майната му. Аз проклетника, чувствам се като грух. Мразя се естествено, но мразя и тет. Мразя всеки шипан човек, от както бях на 5. Леле, бачо Иван, ритна го като пол. Леле, бачо Иван, ритна го като пол. От него човек няма да стане. Паля си цигара, навън е тъмно, слънцето още не е изгряло. От лицата на сънсети вкуса на прегоряло. Главоболето ме дири, махмур луко, 4 бири. Спомените ми сами са се изтрили. Портмонето ми е празно, вътре само пажинка пачко, който много уважавам и се надявам да не се налага повече с теб да се разправям. Спирам да пия, обещавам. Не мога повече да те слушам, брат. Вижте поти и затова спри да ме лишила и аз тъпата си уста, дегенерат. Не мога повече да те слушам, брат. Вън е минус 8, аз пак облечен супер леко, мъглата е жестока и ще ми трябва очен лекар. Пръстите ми мръсни, ръкавиците без пръсти. Верно ли сте толкова гнусни или днеска просто мисля с газа си? Не знам, малко ме е срам, че по тесни мрачни улички отново скитам сам. И докато съм сам става ми пределно ясно, че напълно сам. Докарах се до там, толкова ми се пуши, че събирам останали трохи. Нищо друго не усещам, освен какацки ми горчи. Ето че часът е 3, лягам си с отворени очи. Хладна стая, чая, пари, мрънка, 2-3 стари баби. До леглото пепелник препълнен с цигари. Компютърът е включен и издава странни звуци. Разсейват ме от факта, че съм затънал в бокуци. Потен, смотен, долен, егоист и наркоман, скрит някъде отдолу под големия юрган. Помогнете на човека, какво ако се изгуби? Всички скачат да помагат, но той не иска да се буди. Вземете бира. Au, yo, bira. Вие сте нищо, вземай се с баши, бе, трищо. Морят заради тебе кафяво опишно. А какво остана от крах ти жената с кришно? Прелено цветове, викат ми дегата, ма не, защото съм гей. Светлината
стига се запоставя. Колко ли неща вече съм направил, 6 месеца и почти всичко съм забравил. Не разбирам, писна ми, колко това в глупости в наши прости има скрит смислови изрази. Навсякъде има ли във всеки SoundCloud плейлист по-известни от троловете на открит сред Сме първи срещу лави и брат ми. Притежаваме хиляди държави и хилави педали. Нема кой ви жали, скрити под парцали. Шибани провали, създали морали, изкрайните квартали. Лежали, мечтали и са самоизяли като канибали. Текстените кара да умекваш. Все пак нашите фръмве само членове на секта. Леша, но 2 и 3 ми обиждат интелект. И разрешители на проблеми, не работиме на смени. Разрушители сме родени, нас нема кой ни смени. Но веки веков нашото легаси ще продължава да Ние сме крокозъбър, но крокозъбър е вас. Аз съм си фанс и дори само с вас имам повече стойност от теб, педерас. Не знам дали знаеш, ама много изпускаш, когато се напиеш, крокозъбър не пускаш. Това е древна схема за успех, по този начин всичко е наред. Искам всичките пари, които просто заслужавам и не почвам да се жалвам. Дай там динозавър, тактично излизаме от кадър. Ти не си като нас, бе, брадър, не искам да сравнявам, аз не те зачитам, ставам. И си тръгвам от събора на дебилите и спора на онези, на които се преспивам. Аз мога да си правя каквото си искам, защото има ти не мога да повярваш, защото си шиба на помир. То няма как да стане да ме биеш състезание. Като почна да ви мажа курви накрая от такива като вас няма нищо да остане. Това е моето признание. Трябва да призна, че не мога да се вярва на такава крава. Каквато е жена ти, май се учи от баща ти или брат ти и сестра ти. Поне ще всички без стати, космати, рогати, примати. Оставям на брат ми и почва да лафи. Изгаснал ми е коза и ще ти говоря за живота, докато хотбоксвам кофа. Искам да ти кажа, че познавам много хора, с които съм се запознал, докато ти си бил в затвора. Некои глупачета задръстени с проблеми, решили, че са яки с потенциал да са гъмели. Некви спукали тотално още откакто са на 6. Некви виждам ги понякога и мязат ми на Шрек. Виждал съм ги как са във всякакви състояния. Ще вземат се надрусат и ти устроят състезание. Мога да ги викна и че ще щупят, се надявам. Аз гордо заявявам, че въобще не съжалявам. И за миг от тоя VIP experience вече знам какви сте и защо сте ridiculous. Паля си
масето и безучастно гледам този град. И ако още не разбираш, ще ти кажа пак, че няма никакъв начин да ни стигнеш. Крайно време ти е да свикнеш. Чакай тук море, защото те гледаме отгоре. Ти си шибано клише и за теб не ме е бе. Отдавна не ми пука и планирам да остана тук. Тук ми е добре, паля третото масе и тайно се надявам някой да успее да ме спе. Yo, man, suck my motherfucking. Както вече ви казах, не харесвам клишета. Аз съм от този тип хора, дето пута до умора. И затова отдавна е спряло да ми пука за живота. Не намеквам, че искам да съм убия. Просто ми писна да дира, боря се да и да гния. Масур ще си свия, наливам с бира в уния, докато сладко спя в моята помия. Изкачихме върха, само ще знаехме, че можем да се хвърлим от него. Умело взехме решение, приземяването да ни е всевъзможно по-меко. Разрушители на всяко високо его, крехко ехо, пищи в ушите ти свежо. Изрекох божиите думи. Крокозъбър не е просто група, а начин да изживееш битието. За този, който не го кефи, направо да хваща острето и с рядко движение нагоре по ръката да стреже коплето проклето. Забърви измит под килима, защото вашата релевантност не достига. Двама-трима, нашата рима повишава всеки литър на всяка бира. Крокозъбър няма равен, прав ли съм или дори седнал, седя изправен. Няма никакъв начин да ни стигнеш. Крайно време ти е да свикнеш. Чакай тук море, защото те гледаме отгоре. Ти си шибано клише и за теб не ме е бе. Отдавна не ми пука и планирам да остана тук. Тук ми е добре, паля третото масе и в крайна сметка никой няма да ни спре. Йо, какво става, бе? Какво е това чиларката, бе? Сееш се, бе? Сееш се, бе? Кефче! Вече почвам да го усещам. Усещате ли го вие? Да, това, тук е дропчето. Тук още малко. Леле. Време не остана, ти зад мен застана. Рече ми е, те изчакам да си доядеш банана. Вместо те покана да фърляме жълтици във фонтана. Да си пожелаеме да оставим всичко на страна. Да бъдем изоставени дори от законите на гравитацията. Да останем само двамцата и да се повъргаляме върху тавана. Скъпа ти си моето птиче, моя гълъб. Тет ми шепне на уше. Аз въртнах вече кранчето, но матката не спира да тече. Затова се облегни назад. Телевизора говори, аз затварям всички штори. Всичко много ме умори и хич не ми се спори. Цял ден съм binge-watchвал и съм сгъвал масе след масе. Яко съм опъвал на терасата ми кацна некъв гълъб. Викам го почерпя жълъд. Гълъбите ядат ли жълъди изобщо или жълъдите ядат гълъбите? Сложно. Нещо много мислене ми стана, в ръчички ще се фана да загъна по бабана за всички птички. И дано като пораснем станем яки чички. Или поне да имаме парички. Гледай сега какво майша. Стана 10 пъти по-чил. Ей, дай му! Моята хавана е дивана. В нас моята насладена половина изпушен фас, който държа от 1 час. Зонаутнах пак, аре некой да ме фрасне.
Ама и това не ме разбуди. Който иска може да се чуди как ми е достатъчно масури в бури, до зори и да гори, бате. Защото дори не са ми нужни прибори да те изявам, курво. Ние сме на почивка, дори не ми се иска да разбираш защо. Масето е най-нужното за детето в мен, в такъв почивен ден, който може да е всеки ден. Но това се случва когато ти запознаеш се с мен. И няма смисъл да се хваля как за тебе всичко ще направя. Стига да го улигавиш докато не изсъхне като слама. Ти обещавам, аз никога няма в огъня да поставя. Това не се отнася, че в някоя си баня няма да те отдавя.